буквално повече от месец не съм излизал от нас. По 40 дни постове. Много стоп. И само единствено, което едях, беше това. Само това имах. Нямаше телефони, то тогава нямаше толкова много. Нямаше нищо, само Христос. И тогава, започнах да виждам Библията и да я преживявам. Това, което пише, са ангели, които влизаха и освобождаваха Петър от тъмницата. Нали знаете историята? Няма нужда да я разказвам. Как хориха пред него и му говориха, как го бръчкаха. Как църквата се молеше усърдно и Бог се движеше с невероятна сила. И когато ние преживяваме Христос, не може да знаем същия. Това обръща всичко вътре в тебе. Амин. Отвътре навън изкарвам всичко направо. И после иди ти говори някой, че религия, че това, че онова, че това. Все тая. Говори си, пенкере, кой те слуша тебе? Кервана си върви, кучи си лаят. Това, което аз съм видял, говори ми ти какво вярваш, говори ми ти доктрини, говори ми ти религия, говори ми ти традиции. Едно е да преживееш Христос, друго е просто да знаеш неща, да четеш. Това са две различни неща. Две различни. Аз исках да преживявам Христос, да го познавам. Това беше по-важно за мен. И аз започнах да преживявам. Започнах да идват ангели в стаята, където бях. Както виждам, е крило Ивито и така. Забравя един ден. Сета и се моля. И когато се молих, между другото беше доста труден период в живота ми тогава. Пак казвам, трудно се живее християни, мисломани, от тези Бога. Много трудно. Много трудно. И бях в такъв период, където направо душата ми се раздираше. Няма да сказвам подробности, да не да си го оплача. Но когато човек търси Христос, бъде сигурен, че ще дойде много трудности и атаки. Много трудности и борби. Много. Нали ние всички казвам, да, Господи, те обичаме така и така, но Бог ще изпита това. Бог ще изпита думите ти. Докъде си готов да стигнеш? Трудно е, но Бог ще ги изпита. Ще изпита това, което говориш. И имах такива преживявания, където влизаха ангели в стаята и носиха неща. По тогавашното време нямаше такива служители, пастори, които се молеха за изцеление. Да говоря 90-те години там, тия години, 95-та, 6-та, 7-та, нали? Насякъде може да отвориш утром, да видиш. И аз тогава разбрах едно, че аз имам нужда от освобождение на моя живот. От много неща. Сега може да отидеш на служба, да дойдеш някой служител, се моля с тебе. Тогава нямаше. Нямаше кой, нямаше къде да отида, нямаше какво да правя. И аз тогава може да се моля Бог да дойде да му освобождава. Ми няма кой.